Добре дошли в четвъртия епизод на оцеляване. Гамер, като гледам, изглежда гладен, вижте му очичките. Моли за храна, дръж. Още една искаш ли? Айде, заповядай да си жив и здрав. Да, това е четвъртия епизод, със сигурност е четвъртия епизод на оцеляване. Ето е нашата престижна ферма, гледайте. А това е нашата барака. Ако и барака може да се нарече. Това е нашата професионална къща. Да, имение. В което преди са живели с аскочите. Нямам думи. Тази ферма бая време се чака. Нямаш друга работа. Имаш дямо. Имаш ли камък? Имам. Викам да идиш малко да помайнваш. Какво да правя? Да копаш. Абе се копа. Сега фърли камък си правя кирка. Тук му един меч да направя. Какво ще правиш, бе? Ти си имаш един клип на някакви имената. Единия беше апликатори, единия клип бяха кръстили кирките на апликатор, човек. Целият му инвентар беше пълен с кирки, човек. Това пълен... Сигурно е голям фен на кирки. Първо ме разсмя, като го гледах. Нямам думи, нямам. Няма и да имам. Да, прави два меча. Това епизод ще му измислим специално име. Иба! Кирките. Остава тук. Бахти изхода. Добре. Трябва да оголимим навеса. Аре, аз тя да купая. Ето, виж, тук има пещери, виждаш ли ги? Аз двамата ще го застреля. Стреляй си, който си. Къде сте пещери, бе? Там. Опа, колко желязо. Копай. Опа, намерих долу и мина. Копай. Човек, чакай малко се презареди. Оле, това е много желязо, но паднах път. Нали си умрял още? Не, чакам. Ай, се скачам. Това анти... О, в мината съм. Копай, това ще ми са доходите. Сега копам въглища. Любимото ми нещо. Ай, скелет. Опа, трупи. Сега ми се дигне малко живота и сега съм чисти. Ти се дойш ли да ми помагаш? Като свърша с хаоса, що да не. Това са чу. Заради него паднах и умрях. Това са чу. Ама се бегна. Оп, тук намерих. Какво намерих? Ама една. Това не знам дали онлайн съм с някои къщи. Малко да подобрим интериора. Оп, лазури. Наистина ли? Да, бе. Браво.
Събрахме 29. Имаме един сигнализатор. Крадец. Човек той беше оставен там. Добре, тогава Това не е къща на никой. Чайте да застанем и проверим как изглежда. Още живе. Не е лошо, гледайте. Имот. Това струва 250 евро на ден. Най-скъпо платената къща. Барак. Барак. И тук ако взема да изкопаем стълбе надолу и ще стане авария. Маля, аз трябва да се холмна и тук в мината. Помни се. Скелет, ако не ме беше бутнал, ахей. Пак не ме бутна толкова. То пак ме свали. Аз тук ще заключа тия пички да им дойде някакъв грифа, ще го отрипа. О, скелет, само да не ме кръв. О, крипа! Той ме зарви до основи. Сега вече мога да ти хелпна. Преди? Ама много бързо. Добре. Приеми ли? Опа. Лезе? Да. Тук ли си? Айде помагай. Не уби скелета. Където е? Там от среща. При зомбито и при паяка. Той не ни пречи. Абе, уби ги, бе! Сега трябва да търся меч. Аха, да ги убия, да ме бутни я. После ме скача. Мале, виж, паднах долу. Ти ли? Жив ли си? Оживях като по чудо. Мале. Няма не. То скелет. Ми бих ето. Всички са в ръката. Още сигнализатори, човек. Да бе, човек. Много са защо. Някой май иска помощ. Ще му сигнализирам аз, нали? Трябва да му помогнем. Ей, сега ще убия човек. Скелет нещастен. Много са. Кой ми помага? Не. Той скелета гърми по зомбито. Да. Удара. Гътна ли са? Той е паднал. Пана. Тук голямата мина е. Човек, намерих злато. Знам, там долу, нали? Да. Желязо имаш ли? Не 5. Направи си една желязна кирка. Как иди до вкъщи? Ти имаш желязо. Чай да се холмна и тук. Да Аз после имам 11. ми иди.
Но за по-хубаво да имаме повече. То звук бум-бум се чува от тония чубан да ми играе на CS. Човек май при... Вау, колко въглища. Побързай, че трябва да свършва епизода. Човек, ще чакай малко да се сетне тук. Да, ще чакам само да се сетя. Сет. Хоневе. Пич нещо. Сет. Мина. Що не ще бе? Що трябва да оставиш място? Място е. Ти. Си. Готово. Вода прости. Ове. Ове. Чакай се. Кой искаш? Желязо? Кирка искам. Чакай да го ставя с печетка да направи. Две пръчки. Попа, въглища ли са? Знаеш колко това въглища имаме? Аз имам 3 въглища. Сега да имаме желязо. Абе този сигнализатор много ме дразни. Още чакай. Готово. То скелет се изяри тук. Умрях. О, човек! Кажи. Трябва да се пуснах на Soldier и като къртия мобове. Джойнах се на Jobs и като къртия. Ми дава кеш. Добре, както да. Къде си? Прояви. И чакай, бия с един чубан. Това. Кажи, когато си готов. Назадно сега. Хайде, не мога да го ударя, защото ми лаги. Подхванах ли тая? Прати. Ай, прати. Бе. Опа. Дроп фай. Фергей. Айде, бай. Изкофвам тъпия голти. Приключваме епизода, защото стана голям. Стана към 12 минути. Не знам колко. Колко минути влез? Не знам. Бот. Ще знаеш бот? Как ще играе също себе си. Ето бота. Бота ми наби хер. Значи си просто малко по-бързо. Ето, добре, връщам се в къщата. Охо, там мина богата работа е. Така. Това Аз беше го от видях нас. как бъдеш. Това беше от нас. Четвърти епизод. Да ви е харесало. Довиждане. Чао.